статистически направо зле. Браво бре, нямам вече нужда от представяне. Петно леке на яката на шубата ти, братле. Човекът провал не знае 200, но пак знае 2. Баща ми казваше доста често, че видял на времето в мене някакъв сериозен потенциал, но просто съм го пропилял. Нахален бил съм и живял съм само за да стана неговият най-голям провал. И е прав. Сега си бърша задника с ръкав и като се спомня, сега се чувствам като някакъв невидим граф. Да бе, нямам етап, ще върна лентата назад да ви разкажа за провал първи. Да слушай, брат, действието се развива, когато бях клас четвърти. Не си мисли, че днеска тъпотията ми кърти, що тогава не си ме познавал, да, и без съмнение. Тъп бе за мен е точното определение. Да имаше момиче красиво в моя клас, бях се кръстил възглавницата на нея и за вас името им прекрасно ще остане в дълбока тайна и за по-нагледно ще я наричам просто вачайна. Да тази девойка си имаше гърдина дойка. Бях влюбен и се представях как ми дават да ги бройкам, но вместо да я поканя да пиеме липов чай, аз постъпих като мъж и направих какво? Превърнах се в нейн персонален лакей. Ако ми беше казала, може би щях да стана гей. Изпращах и всяка вечер, що тя беше страх от тъмното, а после от студа често болеше ме гърлото. Първото, второто и тъй нататък под поиска ста. Аз се гледам и разнежен, примучавам си кът кра. И дойде денят, в който тя приятел си намери, а аз нагло претендирах, че с него смея вери. Монументалната ми простотия ескалира и застрадах и смятах се самоубия. А ваджайна бе щастлива с нейния нов възлюбен. Щеше ми се да го правя за рисуване труден, но постъпих като мъж и ги оставих да лудуват. Пак и вече не ми пукаше, с пари не се купуват три неща: здравето, още нещо и любовта. И преглътнах провала с гордо клюмнала глава. Като оставам чувам само провал, вал, вал. Оттам виждам само провал, вал, вал. Аз съм крал на провала, на гала баба, оздрав с фекал. Подписал се с него, не с химикал. Оставам чувам само провал, вал, вал. Оттам виждам само провал, вал, вал. Аз съм крал на провала, на гала баба, оздрав с фекал. Подписал се с него, не с химикал. Обичам се, провалям, това ми е нещо като хоби. Провалям се сутрин, вечер на първи, трети и втори. И когато ми остане свободно време от проваляне, гледам се проваля веднъж и тъй преди лягане. За мен седмицата започва в провалелник. Провалено си записвам провалите в шибан дневник. И както казва баща ми, този мъдър човек, провалът Владиславе зависи само от теб. Любимият ми изпълнител е провал Еминем. И да измисля тази рима, вярвай ми, отнеми ден. Провалът ми основен настъпи с моето раждане. Родих се с ден по-късно, провалих се, мамо, ай се в те. Наполеон при Ватерлоо се провалил. Не мисля, по-скоро копирал е моя стил. На всеки 2 стъпки се провалям по 3 пъти, тъй че ще се провалиш в провалянето като мене ти. Аз мога да се провалям начална стойка. В провалянето съм си нигър, ти си проста сойка. И макар че всички сте от мене по-нали, познайте кой отново най-могъщо ще се провали. Аз обичам тази дума провал. Тя е моето динамо, бутало, коляно, вал. Провалянов от днеска нататък е моята фамилия. Живея с второто си аз във вечна идилия. Аз съм прав провалянето, провалът с главно П. И както казваше баща ми, аз съм под дъното. В калтария там са ми чакат някакъв сом. Заповядайте в сайта ми провал.com. Днес е сряда, идеален ден за провал. Всички условия са изпълнени, жив съм и това е като цяло. Май ви дотегнахте, че приятно дотягане, че трябва да бързам за сутрешното си проваляне. Оттам чувам само провал, вал, вал. Оттам виждам само провал, вал, вал. Аз съм крал на провала, на гала баба, оздрав с фекал. Подписал се с него, не с химикал. Оттам чувам само провал, вал, вал. Оттам виждам само провал, вал, вал. Аз съм крал на провала, на гала баба, оздрав с фекал. Подписал се с него, не с химикал. Искам да благодаря на всички хора, които са ме комплексирали през годините. Това беше Антон от предучилищната, който веднъж му бутнаха локва скал и после станах целият кален гъс, неприятен. Благодаря на майка ми и баща ми, които също така доста успешно се справят с моето комплексиране. Благодаря на Моника, която искам да я спомена просто, защото не съм я споменала до сега. Благодаря на всички вас. За мен беше удоволствие и чест. Предимно чест, по-малко удоволствие. Благодаря. Приятна вечер.
Те са зелени. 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 Има точно три очи. Те са зелени. Не вървят по пътя по тях. Те са зелени. Да дори слъжат се без сърце. Което обичат най-много чорбашки бе. Извънземното жарал, една вечер си лежал, докато ревал на турски сериал. Видял случайно на един друг ТВ канал в под прикритие открито да извозва труп в чувал. И двете му очи са взели, а третото в горли. Ядосал се на тия продуцентски беге курви и пратил сигнал в далечната Омега. На оръжие, брате, че тука мамата се жега. И кодираното съобщение заминало в космоса, докато жарал си мислил: тия много прости са с мозък, не на кокошки, на техните яйца. Си щекат като лаврички по росната трева. 3 часа по-късно, напъствани от компаса, зелените взривили и се приземили върху наса. Ама им дал на късо нещо, едната маса зафазила и плана се объркал на летящата ескадрила. Объркани започнали да кръжат около земята синя и гаснали в София, мислики, че е безлюдна пустиня. На летището ги посрещнала с хляб и сол делегация, партийни консумолци преминали през ферментация. Добре дошли извънземни, носим ви бутилка бренди. Мисля, че трябва да ни плащат повечко вредни. Казал едно зелено след кратката бластерна битка. Обаче е доста вкусна тая землянска питка. И чули най-случайно недалече някаква престрелка, където се осъществявала наркотрафиканска сделка. Телепортирали се веднага на мястото на това събитие и станали свидетели на снимането на подприкритие. Опукали се пуканки с мозъчни вълни, бутилката бренди отворили, разсипали в чаши 63. За фон си пуснали Иги Андровски, изучавайки от него земни маниери и обноски. То не може да се отнася тъй с теб. Сипи ми Джак Даниел с 3 бучки лед. Се чувал райски глас на Иги през YouTube. Ама това момче ми се струва, че е ходещ труп. В този момент на снимачната площадка пристигнал индивид заболен ей-тъй за забратка. Окован целия в експлозив драматично, но преди да експлодира бе отвлечен симпатично. Те са зелени. Има точно 3 очи. Те са зелени. Не вървят по пътя по тях. Те са зелени. Могат да дори слъжат се без сърце. Което обичат най-много чорбашки бе. Те са зелени. Има точно 3 очи. Те са зелени. Не вървят по пътя по тях. Те са зелени. Могат да дори слъжат се без сърце. Което обичат най-много чорбашки бе. Мозъка ми даде засечка. Здравейте, включвам се директно от малката мечка. В момента съм затворник без надежда, без изход. Отвлечен съм от марсианци с неизвестен происход. Подложен съм на разни експерименти. Закачили са за члена ми неясни сегменти. Изтезават слуха ми с музика хиперактивна. Пускат ми полигенова графа, бобо и дивна. Подозирам, че целят да претъпят сетивата ми с тия звуци. И успяват вече, не чувствам краката си. Излъчват постоянно нови български сериали. Измъчват ме и бръстат моите пищяли. Не знам колко дълго ще мога да издържа. Инжектират ми анаболи с инжекции в газа. Мускулите ми нараснаха значително, но даже като мигна и усещам, нямам сила да го вдигна. Разбрах името на един от моите похитители. Казва се Моисея, пък на брат му Ангел викали. Изглежда ми познат, прилича ми на Турбастор. И май съм го гледал в някакъв си X-фактор. Имплантираха ми някакъв чип, който влияе на мозъка ми и ставам тъп и свит. Под въздействието му започвам да сънувам педали. И за малко да ми хареса сериала Къде е Маги. Май ще раждам, защото имам разкритие. На видеозона видях Ево от под прикритие и каза, че ще ме смаже. И в този момент ритна и стомаха ми заприлича на зона безмитна. Намирам се под непрестанен стрес като в маршрутка. Гледа ми се кофър, пистолет и една смърдяща путка. В този космически кораб няма даже и парно. Аз съм вързан към рентгенов апарат и той отчита вярно. Ясно забелязвам как от черния ми дроб излизат втори и трети пени, се заприличам на октопод. А структурата на пръстите ми е странна и съм уверен, всеки един мой пръст се е превърнал в среден. Сега ви оставям, защото трябва да почивам. След 15 минути ще ми имплантират клитори. Моля, ако някой получи това съобщение, незабавно да изпрати междузвездно подкрепление. Те са зелени. Има точно 3 очи. Те са зелени. Не вървят по пътя по тях. Те са зелени. Могат да дори слъжат се без сърце. Което обичат най-много чорбашки бе. Те са зелени. Има точно 3 очи. Те са зелени. Не вървят по пътя по тях. Те са зелени. Могат да дори слъжат се без Те са сърце. зелени. Което обичат най-много чорбашки бе. Left, you must keep